любители на тениса. BeOne BeAction TV ще ви покаже всичко най-интересно от Европейската отборна купа по тенис на корт за юноши до 16 години. На 2 и 3 февруари националите ни ще премерят сили с тимовете на Великобритания, Черна гора, Сърбия, Словакия, Испания и Турция. Не пропускайте преките предавания в събота и неделя от 10 часа единствено по BeOne BeAction TV.